Добре дошли в Стайл Кампаня за мрамор и гранит. Стайл Кампаня е египетска компания, специализирана в производството и износа на египетски мрамор и гранит от много години. Имаме силна репутация на арабския и европейския пазар за износ на мрамор и гранит. Днес Стайл Кампаня ви предоставя всички материали и количества, от които ще се нуждаете от египетски гранитни камъни, с високо качество и ненадмината цена на египетския пазар, във всички размери, от които се нуждаете, и с всякакви довършителни работи, от които се нуждаете. Ние от Стайл Кампаня гарантираме най-доброто качество, тъй като производственият процес се извършва от най-квалифицираните египетски работници и под наблюдението на най-квалифицираните супервайзъри в Стайл Кампаня. Ние се грижим за всяка стъпка от началото на производството до опакуването и изпращането и прилагаме най-високите нива на безопасност. Нашето мото в фирма Стил е точност, коректност и навременна доставка. Сега можете да поръчате всички египетски гранитни камъни, от които се нуждаете, на нашия номер и 201-220-401-1122. Или чрез WhatsApp на същия номер, или чрез съобщение на страницата. Фирма Стил винаги се стреми да задоволи своите клиенти. Благодаря.